Служители на 10 екоинспекции в страната излизат в този час на символичен протест. Искането им е за по-високи и справедливи възнаграждения. Цеца Алексова ще ни каже повече сега. Цеца, здравей, слушаме. Здравейте, преди минути започна мълчаливия мирен протест пред регионалната екоинспекция в Бургас. Служители на екоинспекцията и служители на изпълнителната агенция околна среда и води лабораторията са тук. Но сега са основните искания от Валентина Василионова, председател на Федерацията на независимите синдикати към земеделието към КНСБ. Основните искания, моля ви. Основните искания са техните искания. Увеличение с 30% на работните заплати още от тази 2024 година и поне с 15% за следващата 2025 година, с което ще се даде възможността техните ниски възнаграждения като държавни служители и специалисти да могат да стигнат поне средните в държавната администрация аналогични на тях структури и инспекции. Освен всичко друго, те искат да може да има промяна в нормативната уредба, която регламентира държавната служба и въобще работата в държавните агенции, така щото тяхният трудов стаж, квалификация да могат да бъдат признати и адекватно оценявани. Държавата да има ясна хоризонтална политика за увеличаване на доходите на работещите хора, на тези, които изпълняват политиката и политиките, специално по околна среда. Благодаря ви за този разговор. Протестът продължава до 12:30, както и вие казахте, колеги. Още в 10 града на страната има такива протести, мирни и мълчаливи. Информация на Цеца Алексова. Цеца, благодаря ти.